Здравейте! Днес отново е ден за фокуси, само че не такива, които вече съществуват и не сме ги чували и за първи път ще ги правим, а днес на заглавието ни един ден с измислени фокуси. Нека да епизод 1. Какво става, какво означава това. Един ден с измислени фокуси значи нали пак трябва да сте двама души, за да е по-забавно. И в този ден ще си измисляте фокуси. Няма да правите такива, които съществуват. Каквото ви извисли мозъка, така да се каже. И съответно си измисляте подходящо заглавие. За това са нужни двама човека, помощ от приятел. Сега, например, аз съм партньора ли? Да. Аз мисля, че не помните. Ние сме Станислав и Жана. Правим фокуси. И преди сме правили измислени. Извинете за тази музика, която се чува. Просто едни хора на четвъртия етаж явно не знаят думата спокойствие. И свирят с някакъв акордеон. Си правят партия, но... Така че ни им обръщайте внимание. Фокусите са по-важни. И така. Това е първи. Това е първият епизод. Фокусът се нарича скъртата карта. Първо, цепите. Първо трябва да покажем как го измисляме. Първо, цепите така. Аз направо като разкрит... Виждам, аз направо като разкрит и ще им го покажа. И молите... Няма човек да купа. Молите за изборна карта. Ето, примерно, поп. И правите ето това движение. Събирате ги. И се навеждате така надолу. Ето вижте. И уж скривате картата. Уж скривате картата ето тук. А вие нарочно покажете надолу. И след като я издърпате. Я слагате. Ето така. И казвате. Ето, картата я няма. И му казвате... И му казвате... представи се, че си обръщаш картата. Той също ще каже готово. И след това ще му кажете, представи си, все едно бъркаш в тестето и си обръщаш. Той отново ще каже да, готово. И вие ще направите ето това движение. И ще кажете, ето, подход, както ти си представи, картата ти е обърната и след като вие се прикривате ето по този начин, след като се прикривате по ето този начин, след като скриете картата, след като си скриете картата, вие ще му кажете, ето, аз не съм направил нищо на тестето, а фактически неговата карта ще е... Ето така, обърната. Благодаря ви, че бяхте с нас. Абонирайте се за нашия канал в YouTube. Пишете карт трикер Станислав. Дано се забавлявате с нашите фокуси. Пожелавам ви успех. Така, ето втората част на един ден с моите фокуси, измислените. И така, да видим втория фокус какъв ще е. Този път ще си го измислям аз. Тоест, не, този път пак ще го измисля моя партньор. И така, започвай. И мисли си някой фокус. Виза ли са какво? Да. Само че мама малко по-така. Така. Да, идеално. Така, първо е нужно да цепите картите. Първо покажи как си го измисляш. Първо се цепим, това може да кажеш. Да, аз под формата на разкриване ще го направя. Ти си какво го са правя. А, както виждате, това е тесте байсикъл. Не е ново. Даже имаме един, така да се каже, фотограф от един, така да се каже, от най-добрите фокусници, нали? Да. Кажем как се казва. Стор. Да, ще ви покажем. Ето. Това е негов фотограф. И затова имаме толкова късмет, така да се изразя. Можете да го гледате в интернет, качил ли са? Може, ще дам линк в описанието. Да, ще дадем линк в описанието. Както да е, да се върнем към фокуса. Цепите. Какво
търсиш? Тук какво ме няма? Отиди от един ден. Ти ще го убия, ако не взем карта, ще го убия. Сестра ти. Тя вчера ме на карта. Ай, давай, продължавай там. Е така. Правите ето така. После пак ги събирате. И изкарвате 1, 2, 3, 4, 5, 6 карти. Оставяте тестето на една страна. И ето, както си имаме петица, имаме вале, имаме асак, тук имаме осмица, тук имаме десятка. Не се вижда. Ето тук така, но ще ги е тук така. Чакай, имаме два пъти са повторя осмиците. Ето така ги пусти. Ето както виждате, имаме петица, имаме вале, имаме сак, имаме осмица, имаме десятка, имаме поп. Това са картите, които ви трябват. Чега да ги прегледаме още един път. Значи, петица с пътия, вале с пътия, асо с пътия, осмица пика, десятка с пътия и поп пика сега. Ще дам пауза на клипчето, докато вие си приготвите картите, а ние ще ги събере. Сега, като вече сте ги събрали, продължавате трика. Слагате картите ето така. Ес! Ще им набра това кардиомагаза. Взимате... Ех, майка. Продължавай. Молите за избор на карта. И ето както виждаме картата е... Ето, шестица... Пика ли са? Шестица пика. Взимате... Ето и нашите други карти, Мастърс. Взимате, ето, шестицата пика и правите така. Шестицата пика я слагате, ето така. Като вземете три карти, ето, виждаме шестицата пика и между тези две карти ви я обръщате. И вече се събирате другите. Ама тайно ли, обръщате? Да. Тайно обръщате картата, избраната. И сега правите така. Нали нищо не съм направила на десето. Като обаче... Картата му е обърната. Той не знае. Ето, вижте. И я прикривате. Ето, по този начин. Вижте, нали нищо няма на десето. И така залда. Затваряте сърчите и правите така. Сега, по магичен начин, аз ще я обърна. И правите така. Ето, това ли е вашата карта? Ето е нашата карта. Така, бъде и за мен. Сега ще преминя към част 3. В 8-та минута почваме част 3. Така, ето е част 3. Сега да ви покажем, отново ще измислим един фокус. Давай. Така. Първо цепите картите. Слагате две от тази страна, две ето така и три така отдолу. Нещо от този род няма значение, вие можете да се ги подредите както искате, аз не мога да ви кажа. Можете да се сбърна карта. И каква ви е картата? О, специална карта. Да, ето с автограф с Тор. Ето защо имаме късмет, хванахме точно ние. Обръщате я. Взимате три карти. Трите карти, които бяха долу. Слагате ги ето така. По този начин. И държите със ето тези пръсти. Правите ето това. Цепите е пълната част от останалото тесте. Още три карти взимате. Тези ги слагате ето така. Взимате карта и ето така се прикривате. И казвате, картата ти е тук. И какво трябва да се получи? Да видим. Съберете останалите карти и трябва да се получи и това нещо. Да е трета. И обърната. И сега събирате всички карти. Само тези, които са тук. Това цете ще ви е излишно. И правите така. Сега, аз ще позная, че твоята карта е трета и по магичен начин ще се обърна. И правите така. Едно, две, три.
обаче сте го измамили. И сега ще познаете, че след още три карти, ще неговата карта ще е там. И правите така. Отделите тези карти и правите така. Едно, две, три. И това е неговата карта. Гарантира ви, че този фокус ще му вземе умор. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще дадем обяснения и за други фокуси. Пишете карт трикер Станислав и забавлявайте се и учете нашите забавни фокуси. Благодаря. Да пристъпим към... Здравейте! Ние сме, както виждате, Станислав и Жана. Ние са правим такъв, така да се каже, свободен ден. Ако се абонирате в YouTube, в нашата страница, пишете Картракер Станислав, качваме много клипове и който се абонира, подаряваме това чисто ново. Те сте карти пиятник, много са еластични. Да ги отваряме? Много са еластични, ние имаме още поне... Колко пакет ще имаме от тях? 100. Някъде към 100. И печели и карта с двоен гръб на байсикъл. А карти байсикъл ще даваме ли? В следващия клип. Ето карта с двоен гръб. Имаме една кутийка отворена. Наистина много са хубави тези карти. Точно падат на нивото на картите байсикъл. Сега ще покажем, ще вземем ни карти от тях. Ще ви покажем ни... те няма да ги отваряме. Ще ви покажем ни, които са при нас. Ето ни отворени карти, вижте. Ето така изглеждат. Ето преди как са. Ето, чакай да е половината ти сте само. Ето, вижте колко хубаво цепене става с тях. Това са ни отворени карти и ви гарантирам, че вашите карти ще бъдат много по... Ето, вижте, даже без масло. Не се мачкат лесно. И вижте колко хубаво се получава тази горичка. Ето, вижте. Сега има много по-добре, отколкото байскала. Ето, все пак байскала са по-твърдички. Ето, карта двоен гръб ще печелите. Така че, ето, сложи ги там в шкафа. В следващия клип ще покажем такива карти, подаряваме. В следващия клип ще ви покажем, че подаряваме и карти байска, които също са много добри. Много хубавите са твърдички, идеални, из покер можете да играете с тях. Очаквайте следващия клип, в който ще ви покажем картите байска. Благодаря ви! Благодаря ви, че бяхте с нас. Абонирайте се и до скоро!